Здравейте, твичери! Ето го и дългоочаквания момент, когато един от вас ще спечели макарата. Опа, нещо падна тук. Плетеняка е супер здрав, дори и със зъби не мога да го таковам, но има една карабинка, която ми пречи да ви покажа как колко мазничко върти макаричката. Някой ще спечели Дайва Нинджа. Освен Дайвата Нинджа, какво още може да спечелите? В един от клиповете ми всеки месец има таен код. Този път тайния код беше хаштаг Jackson Fishing и ето какво ще получите за награда. Силиконите, японските силикони на Jackson, с които Адалин разцепи белите риби и костурите. Много пинищийски лайт примамки, наистина супер, супер готин цвят съм ви подбрал. Доста уловист. Пипи ринг се казват силиконите, долу ще остава линк в описанието. Та, това са двете награди. Първо ще изтеглим силиконите. За тези, които случайно попадат на този клип, това е канал свързан с риболов. Правим си награди, правим си urban fishing, събираме се и правим челенджи. Изобщо има от всичко по много, така че не забравяйте да треснете subscribe батона и до него има една камбанария да ударите и нея. За тези, които не са го направили, сега ще има награди. И които са написали правилно хаштага. Трябва внимавате, защото и това е уловка. Така, първо избираме тези с хаштага. А, нещо ще я забравя. Тениските са дошли. Последните тениски за сезона. Който поръчал, поръчал. Това е Лудия Бас. Всъщност аз съм с него. Ето и сега ще изберем някой. Следете във Facebook страницата на Fish Fishing във Facebook. Долу ще оставя линк за страницата. Много малко хора знаят. Там се изписват и тайни кодове и всякакви други новости. Така че е хубаво да лайкнете страницата. Изберем печеливши за силиконите. Панчарел срещу Медован беше видеото. Така. Слагаме коментарите. Ето не си помисли, че не работи с компютър. Оп. Само секунда да пуснем и Камтасията да записва. Готово. Вече всичко се записва, така че да сложим коментарите и видим кой ще печели. Супер интересно. Слагаме лодва на коментарите. Пак ще се някаква безобразна цифра. Ане. Доста са. 500, над 500 коментара. Сега избираме победител. Само сме сигурни, че записваме. Така, избираме победител. Супер! Светослав Атанасов! Браво, Светослава, честито! Ти спечели току-що и хаштага е правилен, супер видео, силиконите са за тебе. Напиши налично във Facebook, адрес и офис на Еконти и веднага ти ги праща. Ти спечели силиконче, честито! Успех следващия път в тайния код. Помежду другото мисля да следващия път наистина да е труден, защото до сега бяха супер леймърски кодовете. Следващия път малко ще ви затрудня. Така че следете внимателно. Идва ред на макарата. Сега да видим макаричката за какво се случва. Продължаваме записване. Така, randomly pick a winner. За да не ме питате постоянно, следващия голям giveaway, в който ще има, може би, в който ще има екшен камера, в който ще има и въдица, е чак на 10 000 абоната, ще ги стигнем супер бързо, предполагам, че до 2 месеца, 3 ще сме ги стигнали, така че лайквайте, шервайте и се абонирайте. До тогава всеки месец има хаштаг и скрит код в видеата, абсолютно всеки месец, този месец вече се спечели, така че очаквайте с нетърпение следващия месец, тогава пак ще има скрит код. Така, избираме макарата. Избираме макарата. Пак ми прави номера с Андрето. Вече е време да изберем и победителя, който ще грабне макарата. Лодват се коментарите, тук лодването ще е доста голямо. Както гледам, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100. Добре, спряха се на някъде около 1300
коментар. Е, това вече ще е късметлия този, който спечели определено. И сега, готови ли сте? Браво е! Даниел Майноловски. И как смърдат на Барут, това би трябвало да е детска играчка. Помежду другото е на сина ми от Джамбо, обаче гърми за страх и си взеха допълнителни попълнители. С един приятел го тествахме и в мола. Малко позалепих тука и по стената, сега ще видите. След това видео ще трябва да пускам прахосмукачка. Честито на Даниел. Супер много се радвам за него. Напред към 10 000 subs. Благодаря ти за пожеланието. И на теб напред към или въйцата, или екшен камерата да спечелиш на 10 000 subs. Пиши, за да си вземеш макаричката. Ще я пратя по еконти и така. Това е Twitchery. Сезона на големите рибите първа започва. Предстоят много интересни видеа, които още не съм направил. Следете канала, най-лесно ще го направите, като натиснете камбанариката ей тук някъде. И това е. Честито на печелившите, с другите не се отчаивайте. Както знаете, този канал е пълен с изненади и награди, така че рано или късно някой от вас ще спечели.